днес категорично. Ето ги тия. Колко е часа, Чу? 10. 10 без 15. В Франция се спортува, т.е. поне в Париж, в 10 без 15. Това да правиш джогинг под осветената Айфелова кула. Мечта. За мен е мечта, за мнозина съм ще кажа, че сме полудели. Но, чакай да я завъртим. Ето бе, ето е тази красавица. Да, това е тя. И тези двамата галфони съвсем не бяха сами. Имам предвид тичащите. Ето, хората седнали и си правят пикник под Айфеловата кула. Кой им пречи? Нищо е 10 без 15. Няма как да видя дали пият винци, но... Ето тук горе има площадка, на която асансьорите извеждат и гледаш цял Париж. Само че се клати много, защото има силен вятър. Тук, ето, тук също има площадка. Какво? Отзад какво има? Последната ми идея е за него, пък даже не знаех, че съществува. Даже не знаех, че съществува, но сега вече го виждам като реален.